Стопанството на фермера Христо Беличовски е едно от най-модерните в страната. Причината е, че зърнопроизводителят разполага с модерна агротехника и не прави компромиси по отношение на семената, торовете и растителната защита. Инвестициите тук се правят след внимателна преценка и проучване на пазара. Въпреки значителните разходи, които фермерът има, в последните години той реализира големи икономии, а те са следствие на използваните технологии за прецизно земеделие. Елемент от тях е системата автопилот на Trimble при управлението на машините. А благодарение на РТК технологията е постигната точност от 2 см. Системата автопилот дава на земеделските стопани преди всичко независимост с гледна точка на времето, за което ще извършват съответната обработка, до някъде и метеорологичните условия. Самата система на автопилот води по своему до доста икономии от тази гледна точка, че самите стопани пестят ресурси, горива, семена. РТК технологията дава на земеделските производители точност при различните мероприятия. Сидба, окопаване, пръскане, тежки обработки. Спестява време, спестява излишно движение на машините в полето, както увеличава ефективността на машините. Машините увеличават двойно ресурса си прямо работа без РТК технологии и Trimble оборудване. Христо Беличовски е оборудвал със системата автопилот и петте си трактора, които ползва за различните земеделски обработки. Механизаторите не се притесняват как ще направят окопаването на слънчогледа, което в миналото беше доста рискова дейност с големи загуби. Системата автопилот позволява това важно мероприятие да бъде извършено с по-голяма скорост, увереност и лекота. По този начин обработките са прецизни и загубите сведени до минимум. Оттам идва и вече по-голямата печалба на края на годината за самия производител. Особено видна е ползата от системата автопилот при дисковане и култивиране на почвата, защото това са обработките с най-голям разход на гориво и избягването на презастъпване има подчертан икономически ефект. От миналата година караме с системата автопилот, просто разликата от тук до небето и обратно. Значи 25 години съм вече по полетата за земеделие и без тази система, просто миналата година така се случи, че беше суша. Без тази система нямаше да мога да извършим сидбата по проста причина, че от пепела в едната посока просто нямаше как да видим нито маркир, нито нищо. Системата улеснява, постигаме по-добро качество, няма загуба на зърно. Другата дейност, при която се получават много добри резултати благодарение на точността от 2 см, е торенето. Зимно време, нали, се извършва торене, значи сняг е навсякъде. По-рано карахме на някакви дири, гледаш визуално, нали, горе долу да се ориентираш. Обаче сега с тази система работата е толкова леснена, че и едно дете да седне, ще върши работа. Прецизността, рентабилността и допълнителното спокойствие, което осигурява системата автопилот по време на работа, е логичното обяснение защо сериозните, прогресивно мислещите земеделци бързат да оборудват с нея своята агротехника. При тази криза все пак това е едно улеснение, както и за работодата, така също и за нас. Значи улеснение сме също до толкова, колкото може си следиме инвентара отзад, с който работиме. Волана не го държим, може спокойно да огледаме за какво става въпрос, какво става по нас, защото по-рано някои само се обръщат да видят дали инвентара е за тех, а сега може да наблюдаваш и дали върши работа. Внедряването на системата автопилот е обичайна практика в Европа, която постепенно започва да се разпространява и у нас. Тенденцията е, че българските фермери искат да се развиват в тази насока, гледат от колегите си в Европа и много бързо наваксват изгубеното и просто приемат иновациите с доверие. Станимир Статев също е един от последователите на прецизните технологии в земеделието. В стопанството му, което се намира в добричкото село Поп Григорово, чрез използването на същите редове, в които е засято през пролетта, се извършват прецизни почвообработки, като окопаване, например, което става бързо и без риск за растенията. Механизаторът през цялото време е свободен, спокоен, да си почива. В противен случай след 2-3 часа взиране в растенията и в реда,
той е доста изморен. Избягване на презастъпването е другият ефект от използването на прецизните технологии. В окопаването, в обработките, при торене, при пръскане също така няма нужда от показвачи. В стопанството на Станимир Статев се обработват общо 10 000 декара. Доколко са ефикасни системите за навигация, това може да се установи най-добре след няколко селскостопански сезона, смята зърнопроизводителят. Взехме си РТК станция на 4 трактора ми автопилоти. В първия момент е малко трудна инвестиция, но в последствие огромен плюс и се възвръщат парите, които са инвестирани. Според Станимир Статев, формулата за печелившо земеделие е следната. Целият кръг трябва да бъде затворен. Не може само един сегмент от целият процес да бъде взет и да кажем, направихме прецизно земеделие. Трябва семената да бъдат добри, препаратите да бъдат добри, обработките да бъдат добри, техниката, почвообработваща техника, трактора трябва да бъде икономичен и накрая прецизността, която ще ни даде техниката, GPS-ите, и това затваря кръга и е предпоставка за добро земеделие. Все повече се увеличава броят на производителите, които успяват в това трудно начинание. Станимир Статев е един от тях и комплексните технологии, които прилага, са предпоставка за печеливш агробизнес.